Специално за зенгата с щупения крак, който играе дансинга оригинално! Имаме едно съобщение, който си извикал таксито и отвънка да излезе, вече да дойде тук, искат момчетата тук да дойде вече. И сега минава на причеко! Специално кючека звучи за малината. За малината специално. Оркестро! Благодарим на оркестро. Остани малко ми хвала, моето момче. Имам един поздрав специално Cengiz'in anasına gelsin. Az biraz sesi açar mısın? Акага. Evet, buyur bize gel. Само 2 минутки да свършим с поръчката. Айде, тамам. За малината специално! Специално за малината оригинално слушаме ключека. Айде, малина! Айде, Бевчеко! Айде! Малина! Малина! Малина!